Арматурата няма да ти направи работа, но пък може да ти я развали. Това е нещо, което често чувах от моите професори в академията и за съжаление трябваше да го науча и от личен опит. Наскоро правих и тия стативи тук, не знам дали ги виждате, и това беше свързано с доста заваряване, така че се сетих за тази история и исках да я споделя с теб. Значи правих една скулптура още в академията, като бях, и след 2 дена заваряване, рязане, пилене, нагласяне, нали, вече бях нагласил перфектно цялата поза. Или, да, беше си добре, бях я нагласил добре, бях заварил всичко, бях сложил такава равица, нали, бях сложил стереопори, където се налага и вече почвах да трупам глина отгоре и трупах глина, започнах да оформям нещата и в един момент просто цялата конструкция се срина. И то не за друго, просто защото бях лош заварчик тогава. Не че сега съм много добър ден, ама по-добре